Обаче гледам да се водя по това да планирам по-малко и да действам повече и преди задълбава в детайли, в планиране, в всякакви такива неща и в крайна сметка това ме спираше от реалното действие и завършване на каквото и да било, защото първо планираш го 5 дена, после се вглеждаш в някакви детайли, а в крайна сметка това са само неща, които ти си ги виждаш, те не са важни и закъсняваш със срокове, не ти се получават нещата и сега гледам по-общата картинка. Да. Свършено ли е? Свършено. Изглежда ли добре? Изглежда. Работи ли? Работи. Ако не работи, тогава се прави наново и така. Но... Здравейте и добре дошли в Креативен живот. Подкастът, как го казах, Майна, подкастът на хората, които повече действат, по-малко говорят и създават живота по своите правила. Тук се срещаме с такива готини гости и си говорим за техния креативен живот. Днес на гости ми беше Глория Шуглева, която е илюстратор и дизайнер с доста опит в сферата на дизайна и на илюстрациите и работила е като UX, UI дизайнер на фултайм. Повече от година вече абсолютно само се занимава с фриленс. Може би ви е позната, ако се занимавате с дизайн, защото тя има доста готини развит канал в YouTube, също страница в Facebook и Instagram. Май вече и TikTok. И с нея си поговорихме доста за нещата свързани с дизайн, за нещата свързани с фриленс, с творчество, за продуктите, които тя създава, защото освен, че фриленсва, тя създава и продукти. Има създаден такъв The Sketchbook, се казва, много интересен продукт за дизайнери и хора, които рисуват. Сега създава и нови други неща. Има и магазинче, което е свързано с креативни гудита, което се казва The Creative Goody. Обсъдихме и него, поговорихме си за теми свързани и с AI, който вълнува всички и питахте предварително въпроси свързани по тази тема, ама накрая може да превъртите. Говорихме за това, което вълнува всеки креативен човек, за планиране на съдържание, за планиране на работа, за това как тя планира своята работа и съдържанието, което създава, как работи с клиенти и супер много интересни и различни неща, така че гледайте и слушайте и се абонирайте и харесайте и коментирайте и ме подкрепете в Patreon. Благодаря ви, приятно слушане! Жут, аз наистина гледам последно време, последни няколко години да дрехи, обувки и такива работи осъзнавам как изобщо не ми пука за тях. И имам, примерно, някакъв такъв, знаеш какво е Capsule Wardrobe? Не. Capsule Wardrobe е, примерно, имаш есеншалите. Няколко чифта панталони, няколко чифта дънки, да, няколко бузи и всичко си ходи с всичко. Okay. И, примерно, имаш няколко туалета за кръщанета, сватби и такива работи. И това нещо се върти е така. Защото жените, направо ти казвам, майка ми, тя може да купува е така и после това нещо са тъпка, тъпка, тъпка и не се носи никога. Ама, то и аз така правя. Да. Смисъл, мисля, че това е просто... Да, ти го приемаш за нормално. На... Аз го приемам като нещо, което ми спестява много време. Изобщо не се замислям какво да облеча. Просто студено ли? Окей, пуловера, значи. Да. Е така. Окей, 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 окей. Това е... Мат Диавела, следваш ли? Да. Е, той, нали, е минималист. Е, той е малко... Да, т.е. залетава ли си в тази крайност? На есенциализъм, минимализъм? Не бих казал, защото това, което съм видяла от него, той едва ли не се снима на една гола стена, маса, стол и една сива тениска винаги. Да. Аз имам нужда от все пак някакъв избор, нещо, а и... няма как да съм минималист, защото в процеса ми на работа на мен ми трябват много работи. Да. Примерно, ти виж колко техника има тук. И да, това е само за подкаст. Да, и ти също имаш. Аз си представя, ако рисуваш, примерно, или нещо друго преш. Това мисля, че стана добро и ще го запазя за начало. Кое? С Word. Как се казва този начин на гардероб? Капсул? Капсул Wardrobe. Капсул. Капсулиран гардероб. Капсул. Гардероб капсул. Окей. Избери си нещо друго.
Не, здрасти, добре ушла. Мерси, че ми прие поканата. А, благодаря. А само такива покани дебна. Така ли? Само ще наглася малко микрофона. Така. Е, така е супер, по принцип. Да. Добре, окей, това беше добър тест. Да. Дай да продължим с тази тема. Коя? С гардероба? За дрехите остави. Смисъл, интересно е прехвърлянето в дизайна. Защото каза, че ти трябват много неща, за да си вършиш работата и няма как да си минималист. Mm-hmm. Ама имаш ли примерно три тула, които са ти любими? Да. Айпада, Синтика, това също е таблет, и и процесора на компютъра. Процесора на компютъра? Ти е любимото нещо? Ами не, защото той просто ми е любим компютъра, защото преди бях с един лаптоп, който MacBook. Да. Реално погледнато на Apple продуктите са супер скъпи. Да. Обаче, когато вземеш едно хубаво водно охлаждане и такъв силен процесор и си инвестираш в компютъра за абсолютно същите пари, може да направиш ебати машината. Нещо, което го рендех на Мака за 5-6 часа, го ренда за 4 минути на този компютър. Така че скоростта ти на работа и нивото ти, да не говорим пакета на Adobe. Тоест мина от Apple към PC. Да. Да. И какво е пакета на Adobe? Пакета на Adobe са много тежки програми. Да, да, да. И когато ги отворих на Mac-а, прямо отваряш една и забравя за всичко останало. А докато на този компютър мога да отворя 3-4-5 програми без CPU-то да мине 30. А таблета ти той на Apple ли? iPad-а. iPad-а. Да. Да. Но Синтика е на Wacom. Той е един... Да, Wacom правят само за дизайнери. Стационарен. Да, за креатив неща правят. Те правят графични таблети и дисплей таблети. Окей. Okay. Това сега не проповядваме на хората да минават от Apple на PC или проповядваме? А, проповядвам какъвто им бюджета и възможностите да минат най-доброто в тая рамка. Да. Сега, ако нямаш възможност и не ти трябва, в смисъла да хвърлиш няколко хиляди лева, да кажеш, аз имам медиси, какво, което прашасва. Така е, да. Добре, за инструментите със сигурност на някои хора, които тук са по-дизайн ориентирани и са дошли да слушат, защото ти си дизайнер или от твоята аудитория са дошли, тъй като ти си ютубър, инстаграмър, тикток имаш ли? Имам, ама тия определения, те не да, мисля, че ме опреш. Нещо, те просто не са верни. Не са верни, понеже да. Аз съм илюстратор и дизайнер. Това правя по цял ден, с това си изкарвам хляба. И от време на време правя някакво съдържание, с което просто показвам отстрани, си споделям работата и някакви съвети. И реално, ако махна есенцията, то респективно и тия неща в социалните мрежи тотално умират, защото те не са основата, това, което правя. Мисля, че го каза много добре. И е супер съвет за хората, които искат да правят YouTube или за хората, които искат да правят Instagram, примерно. На мен ми отне време да го осъзнава. Ами аз мисля, че хората, които искат да правят YouTube, искат да правят Instagram, това е цитата, те не искат да правят тия неща, те просто искат да бъдат популярни по някакъв начин, защото ти ако искаш да го правиш, какво искаш да правиш? Да. Много е добро, защото аз сега правя този подкаст, благодарение на това, че преди няколко години не знаех какво точно искам да правя. И почнах да правя YouTube. Просто исках да правя нещо различно, креативно. И да сигурно със 100% тогава исках да привлека някакво внимание към себе си или съм страдал от липса на внимание на друго място и съм искал да го получа от това. Може би подсъзнателно. Просто гледах много YouTube, гледах Кейси Найстат, гледах там Питър Макина, не знам. Искам да бъда като тях. Исках да правя Джо неща. Роган. Исках да правя неща. Я Джо Роган не го следя, но Тим Ферис е така моето гуру в подкастите. И бях един от тия хора. В смисъл, просто исках да правя нещо различно. В работа ми беше станало скучно. И то се личеше. И ми отне време да разбера есенцията. Но ти си много права. Обаче,
друга ми беше идеята за начало, но тръгнахме насам. Но е факт, че си развила профилите и, и YouTube канала ти е готин на тема дизайн. Нали? И ето, може би благодарение на това сега си говорим, защото някой, който слуша моя подкаст, те препоръча, защото пуснах анкета в Instagram, препоръчайте гости, които искате да видите, и ти беше един от тия гости. Отворих ти акаунта, видях, стори ми се интересно, сетих се, че съм попадал на твои неща преди. И викам, о, супер човек, let's do it, нали? И ти се Slide in my DMs. Да, точно така. Мисля, че Йоана се казваше, момичето, което препоръча, аз гледам, когато някой пише и такова се включи да го спомена, защото мисля, че готвим и уважително. Еми, значи, благодаря на Йоана за това, че ме докара тук днеска. Да, но преди, това сега не е най-якото нещо, което правя, си проверявам телефона. Йоана Гергова. Thanks. Но преди това, нали, фактът, че си създала тия неща, и аз имам и тази Йоана и други хора, като нея са те последвали, и аз съм писал и това те е докарало тук. Стана дълга и широка. Мисълта ми е, че едно нещо води до друго нещо. Да. Ти защо почна да правиш YouTube? Примерно, YouTube ли беше първото, което взе да си споделяш контента? Не, значи, когато бях сигурно, вече ще излъжа, 10-ти клас, най-вероятно, Фейсбука тогава си беше, Фейсбук си беше така стабилната платформа, така, в която така, всички си прекарат времето, играят игри, комуникират и така нататък. И аз тогава, понеже се казвам Глория, не реших, че ще си направя страница Glory Art. Soul Creative. Да. И тогава почнах да си публикувам рисунки там и беше нещо регулярно, като сега се замисля, участвах в някакви групи за споделяне на изкуство. Беше си комюнити там. И минаха години и аз почнах да гледам YouTube туториали. Тогава имаше DeviantArt. Това нещо сега замря. DeviantArt беше като... Знаеш какво е ArtStation? Или Dribbble? Или Behance? Behance знам, да. Такова. А, окей, защото съм го посещавал, но не помня какво беше. Преди, значи, предшественик. И Dribbble знам, и Behance знам. Да, предшественика на това нещо, което е строго фокусирано върху графика, върху някакви такива визуални неща. Окей. Защото в Behance вече има и аудио, има и видео и така нататък. Както и да е. И прецених, че така или иначе по цял ден гледам някакви туториали, които са на английски, естествено, и си казах, окей, би било много яко, защото аз бях по-напред с английски и смея да твърда, че YouTube и всичко останало много е допринесло за това. Виждах моите връзници, хората, които са след мен, как не... Много е трудно на английски. В смисъл, не е това, което може да бъде, примерно, ако тръгнеш да му го обясняваш на български. И си казах, окей. Значи, първите туториали, които направих, бяха пълен погром. Обаче, тръгнаха. Смисъл... Това коя година е горе-долу първите туториали? 2015. Окей. И първите бяха погром. Естествено. Да, и с времето нивото, моите умения се качваха, нивото на продукцията се качваше, като може би в YouTube първите 3 години аз съм снимала с телефона си. Да. Да. И е така, малко по малко, като това никога не ми е било фокуса, това е било нещо като за споделяне на знания и когато научиш нещо ново и не знам защо изпитвам тая нужда да го разкажа. Сега се замислям, че това реално не е нещо, което е нормално. Що? Ами защото ти когато научиш нещо ново, ти не си експерт в него. Точно сега. И има голям шанс да подведеш хората, на които го разказваш, защото и показваш само повърхността, а не задълбочаваш. И сега, когато вече съм се ориентирала, защото в началото публикувах така рисуване с молив, рисуване с акварел, с маркер, с това, с това, но в нито едно от тия не бях експерт. А сега, когато говорим за дизайн, за дигитална илюстрация, за фриланс, за портфолио, аз вече дълбая по-надолу и се чувствам по-свои води на тия теми. Но не си експерт, но си ентусиаст.
когато научиш нещо ново. И да, господи. Да. И се вълнуваш, и особено ако нещо е интересно и си намериш някой, с който, на който също му е интересно, и тогава и двамата сте... Да, много яко. Ти като си намериш някой... Видях, че се интересуваш от личностно развитие. Така каза. Така е, така е. И ако си намериш някой, който също е запален по тая тема, и ти си чел нещо и се окачи, той си чел нещо и почвате да си говорите... Час и половина съм си говорила за фентези герои с някакви момичета, с които се засекох на един базар, не ги познава. Да. Да. Но... Личностното развитие може да бъде голям капан и затова внимавам какво казвам, като се интересувам от лично развитие, защото ние си говорихме тук с един гост, нали, Сенека е личностно развитие и self-help, например, и някаква така литература може да бъде, не че съм цел, много Сенека. Цети, то хубаво да, цете. Той Сенека цете и писе, но понеже много Робин Шарма, много е такива неща има и много хора са в някаква тотална иллюзорна представа за това, какво значи да... Според мен и са много на чизи. Бах, колкото и снобско да звучи Юли Тонкин булшит за мен. Надявам се да не си фен на Юли Тонкин. Аз изобщо не се интересувам от книги за личностно развитие. Добре, чудесно. Това е литературен жанр, в който изобщо не съм поглеждал. Да. Да. Четенето на този жанр не ти гарантира, че развиеш личността си всъщност. Четенето на каквото и да било теоретично не ти гарантира развитие в тая област. Да. Само четене. Да. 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 Ти един слушах някакво интервю твое, в което каза рисувайте всеки ден. И четете, и то е важно, ама рисувайте всеки ден, защото ти си на... Това ли е твоето мото? Тоест, действието е по-важно. Не. Последно време нямам мото, обаче гледам да се водя по това да планирам по-малко и да действам повече и преди задълбава в детайли, в планиране, в всякакви такива неща и в крайна сметка това ме спираше от реалното действие и завършване на каквото и да било, защото първо планираш го 5 дена, после се вглеждаш в някакви детайли, а в крайна сметка това са само неща, които ти си ги виждаш. Те не са важни. И закъсняваш със срокове, не ти се получават нещата. И сега гледам по-общата картинка. Да. Свършено ли е? Свършено. Изглежда ли добре? Изглежда. Работи ли? Работи. Ако не работи, тогава се прави наново и така. Но съм сърявам някой, като каже неща тук, които аз вярвам в тях и такъв затвърждава и се надявам хората, които съм спорил с часове с тях на тема перфекционизъм, ако го чуят от теб, да го приемат по-добре. За мен перфекционизма е пречка за свършената работа. Да. И той не съществува всъщност. Перфектното нещо не съществува. Ами, то е много субективно, защото какво е перфектно, какво е красиво спрямо мене. Спрямо тебе е тотално различно нещо, ама да си... Значи добро качество е едно нещо. Много добро качество пак. Обаче перфекционизъм, това си е нещо тотално различно, което си е само в моята глава. Да. От тема в тема, но ние говорихме за YouTube две стъпки назад. Да. Имаш ли момент, в който, защото ти качваш туториали, качваш влогове, понякога гледам, че качваш. Ако нещо интересно става. Различни типове контент си избрала. Да. Имаш ли момент, в който, примерно, откри съдържанието, което на теб ти вайбва и на аудиторията и вайбва и прием в който канала ти гръмна, в смисъла на това от никой не ме гледа, някой наистина ме гледа. Канала ми никога не е гръмвал, никога не е достигал някакво вайрал да стане. Да. Или изведнъж да стане супер популярен, защото аз занимавам с това някъде от 5 години и за тия 5 години, не знам, сигурно стотина видеа има, може и повече. Дали в момента в канала има 13-14к, нещо такова? Това доказва, че не е имало бум момента, но тъй като това не е нещо, което ми е фокус,
и не пътеводна светлина, аз не правя нещо, което публиката изисква. Аз правя неща и теми, които на мен са ми интересни. Mm-hmm. Ако на публиката ѝ харесва, то ще се гледа. Това, което съм забелязала е, че за съжаление, българската аудитория, която се интересува от дизайн и изкуство, е супер малко, супер нишова. Така, да. И от тая супер малко, супер нишова, те трябва да вайбнат с мене и да харесат моето съдържание. Става още по-малко, още по-нишова. Аз не мога да очаквам, че ще имам същите сабскрайбъри, същите вюта, като някой, който публикува неща, като ям само розови храни или един ден с мен шопинг в най-скъпите магазини, Фелиси Кое. Защото всеки се интересува от храна, много се интересуват от мода, много се интересуват от травел, от така нататък. Обаче от рисуване на български много малко. Да, де, но то вайрал за един и вайрал за друг може да са различни понятия. Нали? То може да стане вайрал в нишата на дизайна. Или... Не съм имала такова. Да, или ако примерно стандартно видео прави, да кажем, 2K гледания, ако някой направи 17K за седмица, можем да кажем, че той е станал по-вайрал. Дай Боже. От друг. Не, нямам такива. Имам такива, които са най-много гледани, обаче те просто са най-много гледани, защото са на много време. Ма това е страхотно, честно да ти кажа. Защото това за мен е признак за стабилен растеж, постоянен. И ти не гониш растеж, доколкото разбирам. И мисля, че един човек, който го прави поради тази причина, не трябва да гони растеж, но показва, че има комюнити, нали? Няма спайкове. Да, да. Има хора, които се запознах с тях. И в смисъл, не просто като аватар ги знам, аз ги знам как изглеждат, да. И сме си говорили много пъти с тях, защото когато има някакви събития, се засичам с тях. Дори понякога идват, когато участвам аз някакви, те идват да ме видят, така че наистина комьюнитито е много силно. Да. И сега много силно, не знам колко много силно, но аз виждам тия хора, виждам как те тръгват да правят разни такива неща и как се интересуват. И съм някакво такова. Ето точно това. Точно това исках. Аз като бях на тяхната възраст, някой да ми покаже кое, как, защо и реално да ти помага, да ти е по-лесно в това, което прави, защото има едно момче, то в момента прави флаш анимация в YouTube. Какво значи флаш анимация? Флаш анимация, просто програмата, мисля, че скаше флаш, на която става, но е, знаеш ли това филмче Булгар? Да, той не тип. Съм го гледал цялото. Но... И аз не съм го гледал. Той тип е такова прави и това го прави последните години. Имаше едно друго момче, което искаше, много рядко се случва, момчета да иска да правят нещо хендмейд. Той искаше да се занимава с полимерна глина, с някакви такива неща. Той дойде по време на базар и директно си беше подготвил въпроси да си говорим какви са първите стъпки. Трябва ли да регистрирам фирма? И аз му казвам, чакай, ти на колко си на 14? Виж, чакай още малко. И някакви е такива. Да, между другото, това е... Чакай, че не говоря на микрофона. Това е рядкост да, да мъже да правят, искат хендмейд неща, свързани с глини, някакви такива неща. Да, и има едно момче, което мисля, че от много дълго време ме следи, защото просто съм му научила аватара, още от самото начало. То стана графичен дизайнер и в момента се занимава с social media и маркетинг. И коментира често. Аз попадам на негово съдържание често. Тъпото е, че в момента изобщо не мога да сетя как точно се пише, обаче мога да потърся. Да. Аз ще искам да поговорим за комюнитито, обаче сега ми дойде спонтанно една идея. За първ път искам да направя реклама по време на самия подкаст. Давай. Защото каза неща от полимерна глина и сега ще покажа моят подарък за теб днеска. Е тази малка снежинка. Тук ще фокусираме. Като бюти блогърит, е така с ръката отзад. Да. Това е подарък за Глория от Indora Ball Shop и... Днес гостите, от които ще записваме подкасти, последно време получават малки подаръчета от Indorable. Тия поставки също са направени от Indorable Shop. Те са супер яки. Това е от гипс, снежинката е от епоксидна смола. Тая картина, черната голямата, също е от Indorable Shop.
магазина на моята приятелка, който го рекламирам и ви приканвам да последвате и да си поръчате подарък и да си поръчате декорация за дома от него. Та-да! Този подкрепете малкия бизнес. Този епизод е спонсориран. Спонсориране. Само казвам, че спонсориран от Indora Workshop. Защото иначе е лошо. Аз после се оправя с това. Но да изградиш комюнити от артисти е невероятно. Нали? Това се опитвам да правя аз не от артисти, от хора, които искат да действат и да станат по-добри и да създадат живота по техните си правила. Да. Както мисля, че ти правиш. Mm-hmm. Дали ще си някой, дето прави вайрал работи, ям жълта храна, не мисля, че тия хора всъщност имат зад себе си истинска аудитория, която ако утре ги няма, ще им липсват по някакъв начин. Много грешиш. Така ли? Да, човек. Значи аз, откакто стана пандемията, имам TikTok. И съм непрекъснато в TikTok. Да. Това е страшна чума. И попаднах на някакво момиче, нещо с панда беше. Няма значение. Панда? Да, нещо с панда. Български тиктокър ли? Да, момиче. Малко момиче. Момиче-панда. Не. Абе, гугълнете я. Не знам какво точно гугълне. Ама нещо с панда беше. Пандишпанчета. Няма значение. Ами, то не знам какъв точно тип съдържание прави. Ма някаква невероятна аудитория. И беше и след това... Други пък реагираха точно на това, как тя е направила среща. Панда, са... Чакай. Та направила е среща, да. И то цялата улица се е напълнила с тинейджери, с хлапета, дали, и бе? С такива работи. Аз съм е така. Явно тя знае какво прави. Каквото и да прави, получава и се. Така че, греша. Това, че не го разбираш, не, да, значи, че не е така. Защото някакви луди аудитории за нещо, което аз не... Ми не знам, що такава еуфория, ама ево. Но твоята идея, понеже съм се записал един такъв въпрос. Къв? Къв, да. Ти имаш, поправи ме, ако грешал. Правиш YouTube заради нещата, които на теб ти харесват. Да, да. Имаш аудитория, почнала си с Facebook страница, имаш Instagram, където си качваш работата. Отделно от това се създава... може ли да ми кажеш всъщност Creative Goody? Окей, така. Искаш и разкажи за това, да, и после е спонсорирани от Creative Goody. Ами трябва да продуктова... спонсорираш. Така, значи... То ще има конфликт. Да, anyway. Няма проблем. Разкажи за това, да, и ще задам въпроса. Почнах преди време да правя с илюстрациите си картички, значки, принтове и така нататък. И да ги разпространявам по различни канали. Почнах с Etsy. Обаче дойде един момент, в който аз, ако искам да го развивам това нещо, чисто стилистически не се връзваше с илюстрациите, които правях, защото аз не мога да направя толкова изцъцкани дизайн на 40-50 картички за абсолютно всички поводи и да ги показвам като glory art и значки и други такива неща, които трябва да са в един вид като поредица, като серии. И реших, окей, ще разделя glory art с въпросния бранд и той ще си бъде сам по себе си. Аз не искам хората да си правят асоциация, че това са мои неща. Исках той да може да живее сам. Един вид. Може ли само да прекъсна? Да. Защото не може да направиш толкова изцъцкани дизайни. Изцъцкани? Добре, така. За направата на една картичка, която е чисто типографска и примерно има някакви елементи отгоре и пише чистит рожден ден на Баце. Гошко. Баце Гошо, Гошко. Да. Отнема хикс време и да направя дигитална илюстрация, която е корица на книга, отнема от 5 до 15 часа. Да. Нещата изглеждат абсолютно различни и ти никога не можеш да кажеш, че са правени от един и същ човек. Mm. То,
това можеш да направиш 12-15 в годината. Ти можеш да направиш много повече, но реалистично поглед колко такива проекти можеш да направиш. Да. Такова за Stationery Brand ти трябва да имаш колекция рождени дни, имени дни, да. Сватби, кръщенета и така нататък. Mm. Виждаш, има, изобщо не върват заедно. Затова си казах, окей, аз съм така или иначе за диверсификация на потоците на income streams. Който ще превежда, превежда. Именно. И си казах, окей, черта, правя го този бранд, как ще се казва, Creative Goody. Не питай защо се казва така. Не съм. Ами, креатив, защото нали, някакви креативни неща, шарени алабала, и гуди, защото гуди един като гудис, като нещица. Да, защото... да, да, гуди. Ама той е готин. Ама аз така да не питам, но ти го обясни. Да, и имам един приятел, който е от Бургас, той казва, креатив гудето, какво прави? Гуде в Бургас е прасе. И аз казвам, заради тебе сега ще трябва да направя логото на едно прасенце, което ти, че е захапал един молив. Бъжно ще стане много сладко. Ама това само ние ще го знаем какво е. И направи ли го? Не, не, не. Една... изчистено е логото. Гудито. Да, това е Stationery Brand, който аз създадох преди така няколко години. Вече си има сайт creativegoody.com. Махнах се от Etsy, защото ето тук ми дойде. Mm. И има картички, има значки, има тефтери. Между другото, не знаеш какво направи скоро? Почнах колекция тефтери. Първият тефтер е Wedding Planner. Да, видял го този Wedding Planner. Да, върви, защото, сигурно върви много. Да, защото имах честа да помагам с организацията на няколко сватби. Как така стана да помагаш за сватби? Ами, един път бях кома. Аха. След това бях много близка с букта. След това присъствах на още някого и така индиректно помагах. И то това е една лудница. Значи ти като мъж изобщо толкова ти е спестено. Ама толкова ти е спестено. Дали бе? Първо това е... тези хора, които организират сватбите, според мен са лоуки мафиоти. И сканват и ти свалят кожата от гърба във всяко едно нещо. И с една сватба е пълна с толкова много излишни глупости, за да може да се изпълни представата на всяка една булка. О, това е деня, моя ден, да, като да, по филмите. В крайна сметка се разхождат като циркови маймуни и всеки иска да се снима с тях. И първо това, после това, после това, после това. Те едва сядат в този ден и деня минава е така. Да. Така че организиране на сватба е много, много. И затова реших да направя този планер. Следващото нещо, което ще направя е фриланс планер. Който... купа? Купи си, бе, купи си, ще дам промокод. Въпреки, че вече не съм баш точно фриленсър, ами съм бизнесмен. Ама... по-скъпо е. Ами то също е. Да. Имаш проекти, които трябва да менажираш, имаш бюджети, имаш календар, имаш задачи, така че също е. Скоро бях водещ на сватба. Ей, венчаги. Чакай. Водещ. Аз извърших церемонията и ги венчах. Ама може ли? Бутафорно. А, добре. Да. Да, и? Но яко беше. Покрай, те са мои приятели, които имаш ли реч? Да, да, да. Mm-hmm. Мои приятели, които ме поканиха да свърша цялото това нещо. Беше много вълнуващо. Покрай тях видях малко с мафиотската част на да. Това, което ти казваш. Да се върнем на подкаста. Сори. Шегувам се. Обаче ти си професионален ютубър, човек. Смисъл, гледаш към едната камера, гледаш към другата камера. Тук в момента се едно гледам има... Гледам ли? Понякога ми се струва, че поглежда, се едно има аудитория. Тук това ми е една мечта някой ден да запиша лайв епизод с публика. Да, и се едно гледаш публиката. Така нататък повече хора с такива. И си говорим. Ами аз гледам те, гледам тебе, обаче от време на време се изморяват очите и правят не, така, колкото да мръднат. Да, няма нужда. Аз като мисля и понякога се забивам да гледам прямо чашата. Това тотално нямаше нужда да окавам и звуча все по-лош водещ, но може би това е чара на този подкаст. Anyway, Creative Goody, почнахме от Creative Goody. Да. Преди Creative Goody... имах друг въпрос. Mm-hmm. За хората, които си мислят, че подкастът ми е абсолютно хаотичен, да им докажа, че тук нещо се случва. Може да вземеш едно тефтерче, е така, може да няма нищо в него, обаче е така. Имам и такива епизоди. Си го гледаш. Имам и такива епизоди,
с тефтерче, беше ми много неудобно с тази хартия, защото на телефона си, ето тук в... Аз имам Notion, обикновено там си там пише нещата ето, за казване. Тук пише креативен живот, да. Глория. Това е. Има доказано, има някакви идеи. Един ми вика, много е неуважително така да си гледаш телефона, докато гостът ти говори. И аз викам, брат, имам въпроси там. В смисъл, много е неуважително да не помислиш. Така, Creative Goody, то си е отделно. Mm-hmm. Има ли други творци, които създават в момента в Creative Goody? Не, Only Me. Only Me. Mm-hmm. Нали ти казах, че си търся студио. Да. Няма как да взема човек, който да ми помага с създаването преди да имам студио, където реално да действам. Искаш да имаш физическо пространство. Да, защото много голяма част от нещата, които се предлагат, те са хендмейд. В смисъл, аз ги правя ръчно. Да. Имам принтер, имам хартии, имам гилотини и така да нататък. Гилотина имаш, да. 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 И не е само работа през компютър. Това искам да кажа. Да, трябва да е този човек. Да. DMS Studio говоря. Да. Ако всеки даде по едно левче, ще събере. Не. Ако някой знае готино място, което може да свърши работа за студио в София, нали в София? Да, да. Да пише, не знам още къде. Има много коуоркинг пространство, но не ми върши работа. Аз имам много букуци. Да, той е там. Ами не, защото в коуоркинг пространство много яко изглежда, много естетично. Обаче всеки си има едно бюрце и това му е. А аз трябва да дойда с ремаркето. Да, затова и аз съм взял това място. Виж телефон. Не. Аз много рядко го гледам. Защото есенцията, изкуството на подкаста mm-hmm. е да си проведем разговор. Нали? Ако се върнем на темата с хората, които правят YouTube за внимание, или някой го правят, защото не знаят какво искат да правят, и някой го правят, защото имат някакъв вътрешен глас, който им казва, do it, brother. Трябва да качи се. И в един момент осъзнаваш, що го правиш и това комьюнити, създаване, споделяне, канализиране и предаване на информация много ми харесва. Mm. И затова го правя, нали? И мисля, че изкуството е на разговора. Аз трябва да имам готови теми, защото мога да бъгнем в един момент и аз трябва да извада нещо. Или нещо много важно от ресърча, който съм направил за темите и за теб. Но иначе... Правиш си ресърч? Да. Столкнал си ме? Снощи във фитнеса слушах 1-2 подкаста с тебе и ти разгледах социалните канали. Това е била една много непродуктивна тренировка, така звучи. Не, направо се разцепих. В LinkedIn също съм те добавил. Това горе-долу е ресърча, за да видя къде си работила. Аз последно време не мога да си вляза в LinkedIn, защото си изтегля и VPN, който ми блокира сайтове, които могат да са един вид не окей. Не знам защо прецени и LinkedIn, че е част от тях. Ако има нещо, не това пиши интересно. В LinkedIn. Така ли? Да не ти пишат хората. Не ми пиши там просто, защото все още не мога да хората, вляза. И хората, които искат да те контактнат, нали, да работят с тебе, да не ти пишат в LinkedIn за сега. И тия, които искат да предложат пространство за студио също. Но идеята е, че има есенция на тия въпроси и така нататък. И това, от което почнах, за да намеря истината, и разказахме за Creative Goody, втория спонсор днес. Yes. Мога картичка да ти дам. Супер. Яко. Поръчвайте картички. Фриленсваш? Да. В момента се от една година е цял фриленс. Mm-hmm. Ще говорим за това. При това си имала фултайм. YouTube, Creative Goody, Etsy преди това. Да, то беше паралелно. По едно време имаше сайт, имаше Etsy, сега е само сайта Etsy-то байбич. То малко ти ми отговори на част въпроса, но къде, защото ти хем си артист и творец, хем си бизнес оунър и то на повече от един стрим и бизнес в момента и правиш контент, който те промотира теб като артист и като фриленсър и като бизнес оунър и твоите продукти. Къде избираш от всичкото това нещо? И имаш аудитория, която има някакви страсти, желания и въпроси към теб. Да. Къде, как избираш ти какво съдържание ще споделиш? Имаш ли, като правиш wedding planner и ще правиш freelance planner, което звучи много яко, искам да ми разкажеш за него, имаш ли контент план? Да.
Да. Как ги действаш тия неща? Ти това може да ги намериш и в YouTube, но принципно края на всяка една, примерно някъде между 20 декември и 1, 2, 3 януари, публикувам едно видео, в което казвам какви са ми плановете за годината. Сериозно? И колко от предишните планове за предходната година съм успяла да... Изпълниш? Да, мерси. И обикновено имам си в Notion един план с идеи. Те буквално е като коще, в което фърляш разни хартийки с идеи. И това нещо се систематизира по някакъв начин и се опитвам да го вкарам в следващата година или поне в следващата половин година, защото това, с което аз се занимавам, е доста непредвидимо. Не е да станеш сутрин, да идеш на работа и в 5 часа приключваш. Последните няколко седмици не съм имал уикенд, точно защото има проекти, които се целим да бъдат приключени до края на годината. И poor planning, example, че не съм си систематизирала нещата добре и ми се налага да работя и през уикенда, няколко пъти вечерите. И точно имам този списък с неща, които искам да направя. И те обикновено засягат абсолютно всеки един канал, за които спомена, за Creative Goody, за YouTube, за социалните мрежи, които са малко по-настрана в момента и всичко останало. И не мисля, че има някакъв конкретен избор и конкретен план. Той е по-скоро посок. Да. Защото аз, когато тръгна да си правя някакви, както го говорихме в началото, някакви много-много конкретни планове, планиране, графици и така нататък, никога не са изпълнени, не са точно както са били планирани. Никога. Да. И планираш контента и го обявяваш на твоята аудитория. Mm-hmm. Пример. Открит. Значи, сега не знам точно какви бяха, но някои от предходните ми планове беше абсолютно всичките опаковки, които излизат от мен с картички, каквото се сетиш, да няма грам пластмаса. Mm. И това успях да го постигна тая година в Creative Goody-то. Няма абсолютно никаква пластмаса в опаковките. Или от рециклирана хартия и картон, или е от такава биоразградимо фолио, което е от някаква целулоза. Абе, от растение. Да. Това е нещо, което исках да постигна тая година. Другата цел, която тотално не постигнах, е примерно 20K в YouTube. Това е толкова съм далече от тях. И съм имала списък с неща, които искам да създам. Едно от които беше той артбук миналата година, който създадох. Това е, успях да го изпълня. И нещо, което не успях да изпълня, ще го бутна за тая година, е правенето на уъркшопи. Е такива тематики, но нищо супер конкретно. Не ти отговорих на въпроса, нали? Да, но ми отговори на друг въпрос. Тоест, ти ми споделяш това процес, което е много интересно. То това е най-интересното. И мисля, че поне за мен, като слушам подкаст някой, това ми е най-интересното. Както е мисли, какъв му е процеса, какво мога да се взема от този човек. И това искам да дадем сега на хората, които всичко взимай, всичко слушат. Но ти буквално този канал и споделянето, което създаваш, макар че то е конкретно в една ниша, ти си споделяш и се звучи като такъв дневник, който ти си водиш личен и си казваш, искам това да постигна, искам това да постигна и си отговорна пред твоите хора. Това пушва ли те по някакъв начин? Да. Създава ли ти стрес? Стрес не е обаче мотивация, да, защото стрес, обещал си нещо, опитал си се, не е станало. Така. До толкова стрес. Да. Но мотивация да кажеш, аз казах на тия хора преди един месец, че тая година ще направя си какво. По-добре да почна да планирам как това нещо ще се случи. Защото това го научих преди така няколко години. Идеята сама по себе си не значи абсолютно нищо. Да, точно така. Идеи всеки може да има. Да. Идеи, добри идеи се раждат непрекъснато, чудесни, някакви невероятни неща, като идея са супер. Ключовото и по-важно нещо е това да тръгнеш да правиш нещо по тая идея, точно, да го реализираш, защото аз знам
имам познати, които са изключително талантливи хора. Имат непрекъснато, имат да. Много яки идеи, но пръста не си мръдват да. В тая посока. Дали е нехайство, мързел ли просто не им пука, но аз съм така толкова загубен потенциал. Да, аз съм, се чувствам по същия начин към подобен тип хора. Нехайство, мързел или страхове. Да, и това. Страхове. Или не са готови да преодолеят the resistance, който ти казва, нали, няма смисъл. И така, което пак да, си. Да. Но идеите за мен, аз не се кефа на хора, които си бранят идеята с зъби и ногти. О, това е моята идея. И като видя, че някой друг я направи с такива, да е банаш, от кога се бях сетил за това. Дюд, значи, разбирам нещо, ховърборд, перфекто мобиле или примерно да взимаме ток от въздуха. Или окей. Тесла. Да, ама в крайна сметка, какво ново можеш да измислиш? Какво толкова си измислил? Какво да. Толкова, да. Да. И, имах идея, примерно да поканя Айди Ской на подкаст, ама те от 2200 вече го поканиха. Да, и още някои преди да. Това и сигурно са поканили хора други като него. Да, или имам и тази идея, няма време да я направя, ама няма да ти я каза да ни я направиш ти. Да. Знаеш ли колко малко са хората, които като кажеш, че имаш някаква идея, реално ще я запомнят и след 10 минути сериозно, или да. Ще тръгнат да я правят? Да. Сет Годин, чела ли си го, следваш ли го, чувала ли си го? Не. Той говори много за това нещо. Той си дава буквално, ако искаш, влез му в блога, копирай му всичкия текст, боли го в фара. В смисъл такъв, сета, взимай ми идеите без пари да видим какво ще направиш. Той е на каква тематика действа? Ето е тази книга, е негова да практис, се казва. Той е гуру в маркетинга. Да, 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 разгледай. И долната и тя е негова, има му повечето книги. Той е маркетинг гуру. Дай си подчертавал. О, човек. Това ми е като... Аз заради него почвам да качвам и в YouTube, нали? Но... Супер. Няма да чета сега, да, ама... Да. Май, мисля, направя giveaway за тази книга, между другото. Тя не е много, много нова, ама книгата си е книга. Да. Аз бях направил giveaway за книга на 3 години и се избиха да участват хора. А даже вече си подчертал важните моменти. А няма да я дам тая. Никога няма да я дам. Веднъж дах на един приятел, той тъкво ще разбера дали слушал този подкаст, една книга с подчертавания и не ми я върна. Разбрали, Стефане? Ради се казва. Ради. Тя беше художествена литература, купи ми я същата, но... Не същото. Да. Забрави си мисълта. Не, аз сетих, но просто винаги ми става тъпо, като почна да отнемам от фокуса от госта в този подкаст. Е, fuck it, това е дискусия. Да. Да, просто опитвам да съм хъмбъл. Но ми е трудно. Sit down. Be humble. Да. Не, защото има много неща, които са ми интересни, за които мога говориш. И нали, това с идеите просто искам да доразвия, като видя какво мога да дам. Защото сега искам да разкажеш за фриленс планера, защото говорихме за планирането. Да. Получавала ли си преди за това, като си обещаваш така публично нещата? Как реагират хората в твоята прослойка, които те познават от преди да качваш неща, твоите по-близки приятели, твоите малко не толкова близки приятели? Чувало ли си неща от типа на "О, това какво само се обяснява", типа голям инфлуенсър стана с на ударението? И това е много арогантно, много заявяващо, за каква са помисли, какво ме интересува? Първо, нямам такива хора в моето обкръжение, те явно не са ми приятели. Аз нямам много приятели. Значи, като бях в гимназията, имахме компания от 20 човека. Сега смея да кажа, че не знам колко души, дали имам 10 приятели, и много голяма част от тях аз ги виждам много рядко. И тези хора, които са ми много близки приятели, те не ми гледат видеята. Те в началото са ми гледали видеята, сега вече... Оф, пак ли горя. Човек, само ти мислиш. Е така. Да. Има малко гавра. Не, а тия, които те следват, да. Някой включва ли се в DMs, примерно, има ли някакво такова отношение? Защо те питам? Защото за мен публичното обещание работи много, нали? В смисъл, аз като кажа, пичове, ще направя това и това,
Хората не им пука на много голяма част от тях, но като обещаваш, знаеш, че си обещава и такъв вече не си отговорен само пред себе си, отговорен си пред други хора и искаш да го направиш това нещо. Но понякога има такова отношение, нали, от другите. Чакай бе малко, бе, какво стана, ако си помисли. От една страна, а от друга... Ами, имала съм един единствен път, един такъв коментар, но той обвис ли беше от някой, за който изобщо не знае за какво става въпрос. Да. И аз бях на такова, все не си лелю. Да. Имаше негативен коментар. Беше, тапа, за какво се помисли? Да. Коментара беше под видео, в което се казваше критикувам вашите рисунки. В предходното видео бях казала, че да си, ако някой иска градивна критика, не подигравка, градивна критика към конкретни рисунки, да ги спрати на еди си кой имейл, аз ще подбера 10-15, ще минем през тях, ще кажа как да ги подобрят, реално ще draw over върху тях. И така. И тая жена много се беше жегнала от това, че аз коментирам чужди рисунки. Макар нейната да не е била така. Да, тая път за каква си помисля. Да, е това ми е единствено. Примерно, то е... Да, но така, това е тук друга тема за хейтерите. Ти въобще хейт получаваш ли в... Чакай. Знам, че имаш много готина аудитория. Ми не, тя е много малка и всичките знаят какво искат и знаят какво се интересуват и какво да хейтят. Най-много да му нахейтят, имаше... То не е хейт, че те просто ми го казват... Тук не си направила правилно ушите или рамената или нещо такова. И те реално са прави хората. Аз просто толкова часове ще го правя това, че не го виждам. Да. Това е друга интересна тема, нали? Но ще стигнем до там. Кажи за... да се върнем на тема планиране на съдържание. Въпросът, който не ми отговори, беше дали си планираш, примерно, този месец, понеже искам да постигна това и това, ще кача 5 видеа в YouTube на тема, тази тема, тази тема, тази тема и постовете ми в Instagram ще са насочени на там, примерно, и ще кача този и този пост и трябва да кача 4 поста. Такава схема планираш? Да, правила съм. Имам, както ти казах, имам ползвам Notion. И в Notion планирам съдържанието, но е доста флуидно, така че не е примерно да кажа това ми е плана и той не търпи промени. Непрекъснато заменям разни неща, променям ги, защото изникват нови теми, които са много по-интересни от това, което аз съм планирал и си казвам, окей, ще говорим за AI-а, няма да говорим за, примерно, дизайн на корица на книга или нещо такова. Пример ти давам. Да. Okay. Така че имам такова нещо, но то не е закон. Да, т.е. но защо го правиш? Защото имам всеизвестна, много лоша памет. Mm. Имам чувство, че капацитета ми на мозъка е примерно е толкова, обаче на мен ми се налага и да мисля за е толкова неща на ден и то просто... имам чувство, че забравям изключително много, затова си записвам непрекъснато някакви неща. Имам тефтер на бюрото, ползвам Notion, непрекъснато някакви неща си записвам тук-там. Няма как без такъв план. Ако искам да си реализирам идеите, които съм имала преди 2 седмици, трябва да се бъда записани поне някъде. Да. Така е, потвърждавам. Записването е най-голямата сила. Защо Notion? Препоръчаха ми го, пробвам го. Екстра. От колко време си на него? Година и нещо. Една година за Creative Goody. Goody. Извинявай. Goody. Преди това? Преди това бях много разпръсната. Ползвах Google Docs. Ползвах някакъв друг софт. Ползвах Todoist, който е като ап. Todoist. Да, за таскове. Ползвах... отделно нещо за контент планинг, ползвах нещо, което е за графици и общото Notion ми го събира на едно място, което е много по-удобно. Ползвах и Trello за тракване на проекти и планиране. Сама ли си го ползваш или като бачкаш с някой? Имах борд, който е конкретно за мене, но когато имам и клиент, някой път мога да го покана да в нашия борд, така че да менажираме проекта заедно. Така че имаше разни опции, но Notion ми го позволява това всичкото нещо. Notion можеш да правиш и това. Да. Ти как го ползваш? Създаваш? Може ли да разкажеш малко?
То не е за разказване, то е за показване, защото не си е много обширна платформа с много опции. Можеш да правиш таблици, можеш да пишеш текстове, можеш да правиш такова като графици, ще го казах вече, можеш да правиш to-do листове, можеш да споменаваш. Как се казва това, което е Atlassian, имаха такава програма за планиране на много големи проекти, Scrum. Scrum, да. Някакви такива неща. Можеш. И това може. Можеш, да. И е безплатно. Защото аз си го свалих, понеже ми го препоръчаха. Ти като го свалиш е празно. Готиното е като изтеглиш някакви те имат шаблони. Някакви темплейти там вътре. Да. Ама много ми се стори, бе, човек. Обърках се, овърлъмнах се. Mm-hmm. Защото исках да поканя, нали, колежка да си колаборираме вътре. Да. И клиенти евентуално. И да си менажирам и личен. Обаче, на мен всичко ми е в Notes в момента. Да. Имам за клиенти, имам за подкаст, имам за social, имам някакви други работи. Ама ако ти е достатъчно, значи си окей. Малко такова ми е, ще ви отказахме се от релай и такива неща. Но питам те за това, за да разбера как ти го ползваш, да видя дали и хората. Но и най-вече, защото е добър мост към фриленс планера ти. Може ли да ми разкажеш, защото не съм попадал до сега на... А искам, имам идея, която приятелката ми я даде пак от Indorable Shop. Да пусна, защото аз хората ме питат постоянно за тениски. Mm-hmm. Е, да, тениска ми е... Mad това, Stories. Mad Stories е бизнеса, който издържа подкаста. Да, жив и здрав. Аз го създадах. И питат ме постоянно за тениски хората и ще пусна тениски креативен живот. Тя ми каза, пусни тефтери, брат, защото е много яко. И сега ми се струва много интересно това, което ти казваш. Тя е права. Да. Защото тефтера има приложение за всеки. Точно. Тениската, която ти ще направиш, първо, не всеки ще я носи. Mm-hmm. Второ, кой размер? Мане. Аз се занимавам. Къде ще ги складираш? Не. Аз го измислих. Тефтера е супер универсален. On demand е всичко там. Само приордър. Взимам само приордър по възможност предплатени и тогава. Няма такива работи, складови глупости. Print on demand в България дали се прави някъде? Прави се. Аз съм намерил една опция моя си. Наши хора. Какво ще кажа, ако им се занимава, че им ги заболя главата от мен. Но кажи за тефтера, за фриленс планера. Ами, мога да кажа само основни неща, защото реално още не съм започнала съвсем да работя по него. Той просто е разписан с основните неща. Направих му корицата. Корицата беше най-лесната. Много яка. Да, но защото Wedding Planner дойде, излезе от печат миналата седмица. Фриланс планера общо взето са неща, които са ти гайд на тебе, така че да си менажираш твоя фриланс проект или бизнес или така нататък, защото когато се занимаваш с такива неща, ти трябва да си счетоводител, маркетолог, собственик на бизнес, някой, който е напълно абстрахиран от всичко това и остава креативен по някакъв начин. Да. Трябва да следиш графици, трябва да си разписваш проекти, комуникации, имаш дневни задачи, седмични задачи, месечни такива цели. И това, като тръгнеш да го говориш, звучи като някакво нещо, което е вау, обаче когато ти е разграфено и тръгнеш да го разписваш и се водиш по някаква система, е по-лесно. Да. Това ми е идеята, да улесня това нещо, като естествено аз ще го ползвам, защото ми трябва. Ти си го правиш за себе си, както всички неща, дето правиш. Да. И покрай това малко бизнес. Mm-hmm. Супер идея. Толкова е много яка идея, че малко мен че не съм се сетил аз. Една приятелка Танчето, тя каза, че още като ти го казах това преди няколко месеца, я каза, поръчвам си. Ма той още не го казах. Поръчвам си. Да, и аз си поръчвам. Така че чакам да излезе. Да. Януари някъде. Предполагам. Лошо, че Коледата е стърва, но другата ще е фанеш. Сега. Айде хората, дето бачкат фриленса. Та тех не се бачка още повече покрай Коледа. Да. Нова година, нов късмет, тогава ще се разплунуват хората. Амин, дай Боже. Той ще е хартиян. Да. И ще е дебел. Минимум 100 страници. Значи, Wedding Planner е 100 страници. Обаче, според мен, за тоя, понеже не е една тематика,
поне 200 или 300 страници трябва да бъде, като със сигурно ще бъде с твърди корици и спирала. И ще има, как ще има? Ще е на отдели, примерно отдел счетоводство, отдел творчество, отдел маркетинг и ще са такива разделения вътре в цялото. Не съм задълбочила толкова много. Трябваш точно да кажеш, че е тайна. Тайна е. Всичко е готово, аз просто чакам датата да ви обявя, че всичко е готово. Печатници са бави, нали? Да, между другото, печатници не си много се забави, аз не знам какво толкова правеха. При положение, че се казва, че отнема 3 дена за печата, аз ги чакам 2 седмици и половина. Не дей, че да не слушат. Защото разбрах, че ти вече имаш един такъв друг продукт, който е скицника. Скицник ли се да, казва? Да, да. The Sketchbook. The Sketchbook. Yeah. Magic. Якото там е, че доколкото разбрах, не си намерила аналог на пазара, и си направила ти, mm-hmm. да има различна хартия, да мога рисува с различни материали. Да, слушай са, драмата е следната. Така, хората, които рисуват, които рисуваме, ако рисуваш традиционно, ти най-вероятно не рисуваш само с една медия. И проблема е, че когато рисуваш с различни материали, ти трябва различен вид хартия, защото просто не става. И ти като тръгваш да пътуваш някъде, или като ти се рисува и си сега, оф, чакай да извадя тази хартия, не става, това трябва да ползвам това, трябва да ползвам онова. Обаче, когато имаш тефтер, нисера ти, който с различните неща, и след това имаш един тефтер, който първата част примерно става за този материал, втората част става за този, третата за този, е супер яко, защото всичко ти се попира в ръцете. Да. Добре, а артистите избират ли си, ще рисувам само графит, примерно, и не попът акварел, или хората, които се кефат да рисуват, първо, че трябва да могат различни неща, или просто понякога ти идва, искам и това, искам и онова. Аз мисля, че хората, които по някакъв... глупости говоря. Всеки един човек има нужда от разнообразие, да. Има различни интереси, интересно му е да експериментира, независимо в каква тема. Ако си фотограф, да кажеш, че искаш да снимаш само черна-бяла фотография, най-вероятно не е вярно. Най-вероятно искаш да снимаш и лендскейп, най-вероятно искаш да снимаш някакви макрота, най-вероятно виждаш нещо красиво, ей, дай да го штракна. Ако си готвач, със сигурност искаш да експериментираш с разни нови техники, продукти и така нататък. В рисуването също. Скоро гледах един филм за един фотограф. Много известен, забравих му името. Той е избрал да снима от 15 години само черно-бяло снима. И той изпържил тотално, нали, вече толкова е надълбоко в детайлите и в нещата, че изкуството, че вижда нещата по друг начин. Но ако погледнеш през него, мога да... Но въпросът, който вълнува всеки човек, който прави фриленс, изкуство, бизнес, каквото и да е, и който вълнува много този подкаст и мен, е специализация срещу генерализация. Много добър въпрос. Това с Антон Аладжов. Сме си говорили за това нещо. Аз съм малко нерешена в точното си мнение. Според мен, ако ти си движещата сила и работиш сам за себе си, трябва да си генералист. Да. И да разбираш от много неща. Ако си нает от някъде, теб са наели за конкретните ти умения и трябва да задълбаеш. Но когато работех 9 to 5, от мен се изискаха точно определени неща. И аз можех да задълбавам, така. От време на време идваха по различни неща, но те не бяха кой знае какво препятствие. Обаче, когато се отделих изцяло фриланс, аз трябваше да добия някакви нови умения. В момента карам курс за Google Ads. Който е онлайн и от Google е. Нищо общо с това, което правя, да. Но ми помага изключително много в работата. Също така тайм менеджмент, планиране, маркетинг, уеб дизайн ми се... В смисъл, аз не ми се налага да го правя, но задължително трябва да разбирам основата. Така че куня по-към генералист в някои отношения. Ако искаш да си добър фриленсър, mm-hmm. да. Трябва да си малко
поне малко генералист. Да. Трябва ти по-голям спектър от знания и умения. Защото ти поемаш работата на един екип. Не на един екип, на малка фирмичка. Абсолютно, един фриленсър е малка фирма. Да. Обаче, мислиш ли, че понеже ти си в момента, да кажем, mm-hmm. ма не си, защото си фанала, имаш клиенти, имаш продукти, да, и някакви нови неща правиш, и то стана повече от един бизнес. Станаха. А пък човек може да бъде много тясно насочен, примерно 3D моделинг фриленсър. Да. И правиш само 3D. Още повече, мога правиш 3D моделинг, ама аз сега не разбирам нищо от това да дам пример, но да кажем, че ще моделираш само храни или само неща за вкусово-хранителна индустрия. И вече си много-много тесен. И там, ако станеш най-добрия, вече си пръскащия фриленсър. Прав си, да. И няма да мислиш за толкова много неща, ще мислиш само за едно, особено ако се появи някаква платформа, толкова много безброй има. Mm-hmm. Или пък държавата ти е малко повече уредила проблема с това да си оправиш счетоводството по-лесно, защото има и такива места. Mm-hmm. Не е тука. Това, как го виждаш? Ами, ти си прав, това е супер, но според мен си зависи от човека. Да. Аз съм работила 3 години по един проект. Да. Един единствен. Нямах търпение да се прибера вкъщи и да правя нещо различно. Просто при мен е така, че имам нужда от разнообразие, писвам. Имам нужда мозъка ми да мисли за нови неща. Но сега ми се наложи да се свържа с някой, който прави продуктова фотография. Да. И аз не написах фотограф. Аз директно написах продуктов фотограф. Точно. Защото ми трябваше някой, който конкретно разбира, специалист в тази област, прави само това. И аз като отворя портфолиото, видя, да, това искам. Да. Това искам. И съм сигурна, че понеже специализира, да, дава ми задание, няма да има 1, 2, 3, 5. Да. Връща ми снимките. Това да, е. Да. Така че, наистина, ако знаеш какво искаш и това е единственото нещо, което искаш, да обай, купай и така нататък. Но разбери какъв човек си. Не можеш да разбереш. Но разбери какъв човек си и реши кое е за тебе. Да. Това тоест, довършвам ти изречение. Mm-hmm. Това казваш, нали? Обаче колко хора реално знаят какво точно искат? Не знам. Почти всички. Какво? Можеш ли да кажеш ти са, аз искам точно това нещо. Да. С две думи. Да. Какво искаш? Аз искам много неща, но мога да ти кажа много конкретно някои от тях. Ама ето, искаш много неща. Да. Професионално можеш ли да кажеш с две думи какво точно искаш, то да е едно нещо? Да, професионално искам да си развия бизнеса на next level. Мога да ти кажа... А пак и генерално. Добре, мога да... Примерно... Можеш ли да кажеш, искам да се занимавам само единствено с подкасти и моя подкаст да стане най-великият подкаст в България, и да не казваме... Не, но мога да бъда конкретен в темата подкаст, мога да бъда конкретен в темата бизнес, мога да бъда конкретен в друга тема, защото искам да правя много неща. Ето, отговори си. Да. Но мога да може да избереш да си специалист в една област и да си генералист в друга, примерно. Mm-hmm. Или не може, не знам. Ами аз така се опитвам да съм в момента. Специализирам в илюстрация. Да. И постепенно рязах графичния дизайн, дизайн на мобилни приложения и така друг вид дизайн. И фриланс проектите ми са 90% само илюстрация. Да, т.е. Да. Пак ти специализираш в генерализацията. Да. Специализираш в генерализацията. Това е третия вариант. Абе, интересно е, защото аз няколко гости го разисквам от тази тема и много ме да гложди. Те какво казват? Ми, двамата, които говорихме с тях, те са CEO-та. Ага. Те са генералисти. Ако иска да свърши работата. Но единия беше много добър в това, че той е добър специалист в 5 неща, но не е най-добрия в тия 5 неща. Това го прави добър генералист. Да, може да си наемеш най-добрия. Да. Защото аз го видях това за продуктовата фотография. Аз съм правил продуктова фотография. Да. Мога да свърша работа за това нещо. Примерно, ама не искам. Предпочитам в момента, ако имам клиент за това нещо, да съм мидълмен и да наема продуктовия фотограф, защото
целите ще са на някаква по-голяма кампания. Mm-hmm. Ако е по-малък клиента и е малък продукт, можем да свършим работата, защото знам как става. И в случая, примерно, имах подкрепа от човек, който ретушираше малък продукт, защото аз пък с това не искам да се занимавам въобще. Но това, което ти каза, много ми хареса, че човече разбери ти къв човек си и кое те дърпа, нали? Защото можеш да бъдеш успешен фриленсър и като специалист, можеш да бъдеш успешен фриленсър и като генералист. Абсолютно, абсолютно. И можеш да бъдеш в различни периоди от живота си различни неща. Нали? Примерно известно време съм специализирал да правя повече Facebook реклама. Mm-hmm. После известно време съм отделил да специализирам да правя повече видеопродукция. После ги събрах двете в едно и сега избирам да намаля и двете, за да мога да го развия в бизнес. There you go. Генерализация. Не, просто давах пример. Impressed, говори с impressed. С себе си. То звучи impressed, обаче всъщност те ебах ти процеса. И отнема време да ги разбереш тия работи, трябва да задаваш въпроси. Ти какви въпроси се задаваш? На коя точно тема, защото аз непрекъснато си... Нали ти казах, мозъка ми е толкова, обаче нещата, които трябва да мисля са толкова и затова си записвам. Да. За коя точно тема? Кажи ми за темата, ще си поставяш планове сега за 2023-та. Mm-hmm. Какви въпроси задаваш, за да разбереш какви неща искаш да си поставиш твоя план? То са две посоки са. Това, което имам, по какъв начин мога да го подобря и какви други нужди виждам в областта и в пазара, които аз мога да запълня. В случай, примерно това с тефтера е нещо, което на мен ми трябваше, не намерих, направих. Имаше едно такова детско, имахме го на диск, роботи. Гледал ли си го? Не. Така, и геройчета са роботи. Wow. И Родни Копър Ботъм беше главния робот герой. И той имаше такъв идол, който беше the mastermind на всички роботи. И всички му бяха фенове. И той, забравих му името, Баш робота, казваше едно нещо. Видиш ли нужда, запълния. Той е бил предприемач. Именно. Това детско съм го гледала, не мога да ти кажа колко пъти. Значи можеш да го мютнат и аз ще говоря заедно с него. Стига. Заедно с роботите. Ама това за деца ли е насочено? Да, дай с телефона или напиши роботи, анимация, Pixar. Мисли беше на Pixar. Ама това е... Си го гледал, няма как да не си го гледал, даха го подием. Това е детско за... което. А, да бе, знам го това детско. Аха. Е това, да. Нали? Да, имаше една такава реплика. Той червения робот беше голяма шматка и непрекъснато каеше някакви тъпоти и е така. Знам този град, както знам дунта си. А, това е ново. Защото, нали, те са роботи, те си сменят части непрекъснато. И те, понеже са някакви бедняци роботи, си взимаха части от сметището. Как ти помогна това детско да... за въпроса за... Абсолютно по никакъв начин. Просто това е реплика, за която се сетих в момента, която много добре описва стратегията ми. Ако може да скажеш стратегия. Просто да. Виждаш някаква нужда, нещо, което не е правилно, нещо, което е интересно, нещо, което на теб би ти помогнало и го правиш, ако можеш. Мислиш ли, че... защото посоките, които ти мисля, че хващаш, е какво те кефи теб и от какво има нужда пазара. Мислиш ли, да, че... Да, през двата кръга е как да се съберат. Това е супер за татус. Си го направя. Какво ми трябва на мене, какво му трябва на света? Какво ни трябва на нас? Волтрон. Yeah. Роботи. Мислиш ли, че артисти и предприемачи са взаимно покриващи се понятия до някаква степен? Като двата кръга или едно и също? И артиста предприемач ли, предприемач артист ли? Не мога да ти кажа. В смисъл, не да знам. Аз знам много е артисти, които не са предприемачи. Да. Според мен са две различни понятия и артистите обичат да си са в тяхната глава, да създават, да творят, имат някакво такова, някакъв ръч отвътре, който трябва да си излеят идеите, докато предприемач е тотално различно нещо. То е доста по-комерциално. Едното душевно, другото комерциално. Да. Това е много интересно.
което каза. Душевно и комерциално. Но ще спра тази тема, макар да ми се иска малко да задълбая, но няма нужда, защото идва време за последни няколко въпроса на този подкаст. Колко време стана подкаст? Час. А, които ще са и от зрителите. Има въпроси от зрителите. Не сме още, има подкасти, в които пускат лайв на Patreon-и. Примерно 2200 го правят. Искам аз един ден да го направя, да го открадна от тях. Трябва да направиш Patreon. Не знам дали те са го измислили. Аз имам Patreon. Даже 7 човека пари ми дават. Давайте още пари в Patreon. Но когато станете малко повече даващите пари, ще пускаме тук едно GoPro на лайв и ще има човек, дече е на пулт и ще има въпроси. Хората, които са слушали разговора един час, след това ще могат да зададат въпрос. Но за това ще им струва много пари. Да е след април. Дали ще мога да си го позволя? Да. И... Но за сега въпросите са от вчера от Инстаграм. Но въпросът е, който и аз си го бях помислил, е, не знам дали не ти е писнало да мислиш по тази тема, но ти си първият така илюстратор, творец, който зачеркваме. Макар че не минахме през много от нещата, които исках да те питам, може да се върнем, но ти сега каза нещо. AI. Какво правим сега с тя? Ох, човек, това е... Кажи нещо. Ако искаш не казваш нищо. Не, аз не знам какво да мисля, защото преди 2 месеца направих видео по темата за AI-а и разучих въпроса. Имах някакво мнение. Мнението ми беше, че AI-а е нещо, което тепърва навлиза, тепърва започва и ще бъде поредният тул, който ще използваме, но ще бъде тул, който ни помага да инспирира ни. В смисъл, вършим си работата. Не сега. Това, което мисля, е, че това е най-публичната масова кражба на чуж труд. Да. Защото и хората, и за съжаление, артистите го осъзнават, но нормалният човек това не го осъзнава. Значи, аз бях на базар и имам принтове, имам такива неща, имам илюстрации и идва една жена, която казва, много са красиви, те са супер, супер тренди са. И аз съм така, чакай, гледам я какво сочи, и портрети сочи, илюстрации. Супер тренди са. И аз съм така, тия са истински, уния ги прави ап. И съм така, what the fuck? Колко ли хора не правят разликата между това, което прави твореца и това, което ап комбинира от различни творци и го представя като нещо ново. Аз съм виждала изображения, които са просто зависи какво ще заредиш в този модел. Примерно можеш да го фиднеш с 300 изображения от един творец. Той по такъв начин ще смеша чертите и стилистиката и палитрите, че ще почне да генерира разни изображения, които зумалтнати наподобяват този творец. Да, има някакви гличове такива работи. Но реално е. Кропнати са очите, сложени са на това, отказете косата, това и това. Виждала съм изображение, което е замазан уотермарка отдолу. Да. Да. Лудница. Абсурдно е. Да. Тоест за теб нещо трябва да се промени в тази посока. Да, но нямам идея какво нещо това се изроди с някаква страшна скорост. Изведнъж стана. Да, и не мога да... Дори не мога да си представя какви ще бъдат следващите проблеми и така нататък, защото представи си, аз нямам аналог, но реално всички аниматори изведнъж техният труд да бъде взет, напъхан в една машина, смлян, и това, което се изплюва, да бъде наречено авторско и да някой да претендира за него. Да. Не знам. Въпросът е, че според мен не знам може ли да се урегулира по някакъв начин и да се спре тая кражба, защото тя очевидно е кражба. Ми сега има някакви стачки, които вървят в социалните мрежи на творци, които публикуват неща по темата, изразяват мнение, вдига се шум, обаче
какво реално ще случи, дали има плод от тоя страйк. Mm. Не знам. Защото ако ги няма всичките творци, mm-hmm. то AI няма да работи. Да, то е просто една мелачка. Да. И някой тарикат се е сетил, че може да го направи това нещо и го е направил. Въпросът е, че то в момента пишеш, може да напишеш някакви думи, нали? Дядо Коля да кара колело в Токио и изведнъж бум. Дядо ти генерира така снимка или картинка. Когато го пишеш, да. Е едно. Да. И то е реално погледнато смесица от много изображения, които когато зумнеш, те не са нищо конкретно. Да. Те отдалече наподобяват силуети и така нататък. Това е едно, това е reverse image. Да. Като Google Image Search, обаче наобратно. Да. Създава ти го. Това, което се случва в момента и в TikTok и другите социални мрежи е много модерно. Снимаш се себе си. Реално захранваш въпросата мелачка със собственото си изображение и то се опитва да пресъздаде твоя силует с неща, с които вече разполага. Да. Които са части от изображения на други творци и то се в много голяма част от случаите мъже стават жени, опитват се да си пресъздадат някакви неща, не им се получава малко ни в клин, ни в ръкав, обаче това е временно. Колкото това повече се захранват тия изображения, толкова по-прецизно ще става тая мелачка, според да, мен. Да. Това хайп всеки да пробва да види как изглежда нарисуван се, но да. Той вече мина. Бих казал аз. При мен е всеки втори е такъв. В смисъл, да, всеки втори видео е такова направо. В смисъл, в рамките на 3-4 дни някой имаше огромен бум, грандиозен, mm-hmm. за да намаля. Но въпросът е, че то може да се използва. Нали? Аз мога да решя сега да си направя магазин за илюстрации и да ползвам някакви такива... Можеш. И можеш. Да пръсна. И утре да съм на базар, да съм хенд, крафтед, всичките да. Щуроти. На фона на 100-200 човека в целия свят, от които крада. Той да бяха толкова, ще нямаше има проблем. Да. Въпросът е, че идва и този момент, че в който ти като сам можеш да си го направиш, защо даваш пари на някой да ти го направи. Точно. И то това си... Труда се обезценява. Да. Въпросът е, фотографията като се е появила, много художници са казвали, бе, тия са кръци. Тотално различно нещо. Да. Мисли, това... Какво мислиш? Може ли това да стане така, че AI да стане някаква форма на изкуство, да може да се ползва по някакъв начин? Възможно е. Смисъл, абсолютно всичко е възможно. Аз просто не мога да си го представя все още как, защото дори нали, ако художника вижда и рисува или си измисля и рисува, да. Фотографа наистина не рисува и не може, но той снима, може да борави с светлина, с композиция, с много други неща, които пак са творчески процес. Фотографа документира в общи. Според това, което аз съм виждал като фотография, а не просто да снимаш да. Нещо, като за репортаж. Да. Фотографията показва нещата през ъгъл, през който ти не ги виждаш. Mm-hmm. Те могат да бъдат по-драматични. Абе, винаги личи почерка на фотографа и те пресъздават някаква емоция, защото, примерно, аз в момента виждам тая маса и виждам нещата на масата. Давам 4-5 минути на един фотограф да наснима нещата от маста, най-вероятно ще ми покаже нещо, което съм... Да, зависи аз, какъв... Аз не видях това. Да. Има креативност. Да, да. Докато все още не виждам как тези алгоритми, този AI може да бъде използван по някакъв творчески начин. Как се казваш, авторството и добавената стойност на един артист. Ами, няма как, защото тия модели, те се захранват с изображения, да, с дата. Без тях то не работи. Да, реално задаваш му нещо и то почва да търси различни парчета как да го сглоби. То затова нещата, когато зумнеш, те не са странни форми. Защото да. Просто още няма толкова много парчета в пъзъл. Обаче, с това захранване непрекъснато и той май OpenAI още не е публик. Не, публик ли? Midjourney май е публик. Няма значение.
никаква представа нямам какво ще се случи. Не ми харесва какво се случва, защото е доста така демотивиращо да видиш как машина, не машина, ами хора, които използват разни тулове, се опитват да... Те даже не се опитват да пресъздадат. Те просто каквото стане. Да. Да. Каквото стане. Интересна тематика. Не знам какво сме отговорили ние тук с тебе, но предстои да видим. Дали ще нова година, нов проблем. Но, да видим какво още, какви неща са добавили. Аз имам един финален въпрос, който от предния път питам всичките хора. Но дай да видим какво ще са питали хората в Instagram. Само хубавите неща. Имам един много интересен въпрос, който ще го задам и на следващия ми гост, който пак е дизайнер, както споделих. Хора, слушайте и следващия епизод на подкаста, който се занимавате с дизайн. Защо нещата преди са изглеждали по-добре? Въпрос от Цанко Пантев. Кои неща? Според мен той визира, той обича да снима аналогово всичкият дизайн. От това, да знам. Всичкият дизайн. Не знам какво точно визира, кои неща. Аз не разбирам въпроса и не мога да отговоря. Добре, Цанко, отпада. Sorry. Кажи ми тогава откъде, това е малко такъв въпрос. Откъде кой... черпиш вдъхновение? Кажи, че не е това въпрос. Не е това въпроса. Но това е въпроса. О, имаме още въпроси за AI. Добре, този въпрос може би става. Ще го перифразирам обаче. Ти се отчая. Не, слушам, чакам. Кой е най-трудният предизвикателен момент в професионалния план за теб до сега? Да си напусна работата. Преди една година. Mm-hmm. Ти си била full-time UX UI дизайнер. Да. Защо? Защото е чисто психологически е страшно. Страшно, защото реално като пиленцата, когато скачаш от гнездото, надяваш се, че ще литнеш, обаче може и да тупнеш. И при мен беше момента с самото напускане, беше така доста пъти бутан още нататък във времето, докато в един момент си казах просто готова, не готова, правя го, защото просто се чувствам задушена от това, което правя, умръзна ми, искам да правя други неща и просто си казах, окей, имам там някаква финансова възглавница, ако тупна, да тупна на меко известно време и след това ще намеря друго. Но да, това ми беше най-страшното, може би, което съм правила. Най-страшното решение. Тоест, ти си го мислила доста време и си се подготвила за това, да, като си заделила буфер, спестявания и така нататък. Имаш ли много дълъг период при теб, който беше фултайм и фриленс паралелно да вървят? Да. Години? Години. Може би, откакто започнах да се занимавам с дизайн, който е втората година в университета, се започна с стажове, непрекъснато съм имала малко или много допълнителни фриланс проекти. И защо избра да напуснеш фултайма и да си само фриленс? Защото просто ми омръзна да работя по един проект и исках да се пробвам сама, да имам повече време, да имам повече свобода върху проектите, над които работя и решенията, които се взимат в крайна сметка. И сама си подбирам клиентите. И просто и много ми хареса да работя от вкъщи, да не ходя до офиса. Това беше покрай пандемията. И си казах, аз ако сега не пробвам, нямам дете, не изплащам кредит, ако сега ме е страх да скачам, реално кога? Да, и аз това си бях казал същото. Беше ли подсигурила това да имаш няколко ongoing проекта, като напускаш? Да, да. Постара ли се да... Да, целта ми беше да имам такива, да започна да работя по проекти, които са по-long term. Да. Следователно, в някакъв период аз започнах да отказвам поръчки, които са за
нещо малко, нещо древно, защото практиката, поне при мен, доказа, че колкото по-малък е проекта, колкото по-мини-мини бюджетец има, толкова повече ти се качват на главата и нерви, и време ти отнема и се занимаваш. А когато проектът е по-дълъг, да, ти влизаш в процеса, опознаваш се с екипа, сработвате се. Нещата се случват много по-лесно. Ма много по-лесно. Mm. И по-приятно е според мен. И знаеш, че примерно ти този месец следващия, това са ти задачите, това ти е проекта, а не... Ами, днес и вторник имам една визитка, един флаер да правя, а друга седмица не съм много сигурна. И т.е. сега се фокусирала повече на такива long-term неща. Long-term неща, да. И не хващаш. Mm-hmm. Имаш ли ретейнър практика някаква? Не знам какво е ретейнър практика. Или, примерно, някакви абонамент. Тоест, long-term проект, какво значи за теб? Имам пред ретейна, например, на месечна база, хикс пари, включва това и това. Не, имам клиенти, с които вече работя от повече от половин година, другите от една година, които просто техните проекти са дълги. Да. И те разработват разни неща, които се разработват в дълъг период от време и трябват илюстрации. И едни от които са рекламна агенция и те просто когато приключат с един проект, може да има някаква пауза, обаче след време, когато трябва илюстратор за нещо, след това си се сработил с тях и сте работили заедно, те просто те контактват отново. Да. Хрумна ми нещо. Кажи си. Понеже тази тема с фриленса и проектите и как работим, аз доста съм я засягал тук. Mm-hmm. Имам и няколко видеа на тази тема. Те са по-устарели вече в YouTube. Защо напуснах? Как клиенти? Глупости. Защо напусна? Също. Аз имам проблем с това някой да ми каже какво да правя. Няма как да... Не съм добър служител. Mm-hmm. Бил съм добър служител, вършил съм много работа. Дори един от шефовете ми скоро беше в този подкаст, yeah, и го интервюирах. Той беше единствения, който харесвах. И... Май, много те разбирам. Аз съм изключително, ми е неприятно да трябва да лъжа, че съм добра като за работа в екип. Не бе, не знам в екип дали съм добър, но не искам да ми кажа какво да прави, да ме питат сега какво правиш и докъде си. Това е всеки един въпрос на всяко едно интервю за работа. Добър ли си като в екип? И ти винаги трябва да кажеш да. Много ясно, брат. Супер, да, добър съм. Обаче, когато си в екип, ти трябва да се съобразяваш с плюсовете и недостатъците на всеки един от екипа. Не можеш да менажираш всичко. Понякога има хора, които не знаят как си вършат работата. Понякога има хора, които супер добре си вършат, да, работата и са принудени да вършат работата и на другите около тях. Ти това го виждаш. И те дразни, обаче не, ти си в екип. Това е щафета. Вие сте, да, заедно тук. И да. Бла-бла. А има и такива неща. Ма аз сега работя в екип. Сега работя с екип от други фриленсъри, като добавя още един фриленсър и клиента ми, ние сега при тия дойш, нали, имах среща с... Ние сме екип. Искаме в момента да направим една кампания. От нас зависи... Това е екип, да, който ти си избрал. Да, точно така. И като ми слуват някакъв мидъл менеджер, комплексар, направо толкова агресия ми отключва в мене, че не е истина. Да. И... Това, което искам да направя да кажа е, че можем да говорим много и да дадем много стойност на темата работа с клиенти като фриленсър в креативна индустрия. Mm-hmm. И ако искаш, мога да запишем друг път цял подкаст, само за това. Само за клиенти. Само за това, да. Ако ти искаш, наистина няма нужда да отговаряш сега, ако аудиторията има интерес. Ако хората кажат, че това има интересна тема, хората, които слушат до сега, да кажат и ще видим. Но има доста такива хора тук. И много го засягам. Дори имаше и с един счетоводител на тема фриленс и така нататък. Но последния два въпроса. Единият, можеш ли да говориш сега за курс, за въркшоп и така, че правиш въркшоп, курс на тази тема, можеш ли да говориш? Не, защото е идея за въркшоп. Тя е идея. Да укътна ли това?
Не го кътва, е просто нещо, което ще влезе в 2023, но нямам нищо конкретно, което да споделя. Искам да направя въркшопи за дигитално рисуване на различни теми. Само това мога да кажа за сега. Добре. Нищо друго. Следвайте. Glory Art. Къде я гледам? Everywhere. Та, спря да записва. А. Така че там. Сега не се виждаме много добре. Особено. Съм супер далеч. Хей! И тогава последния въпрос. Yes. За този подкаст. Вече ти си третия човек, който му го задавам. А, това е традиция вече. Последния въпрос да бъде. Какво за теб означава креативен живот? Защото подкастът се казва Креативен живот, между другото. Знам, че се казва Креативен живот. Какво означава креативен живот и какво значи да водиш креативен живот? Може би да си вкарваш някакви непредвидими, непредвидени, интересни неща в ежедневието и да се опитваш да разнообразяваш независимо какво, по някакъв начин да го направиш интересно за себе си и да си използваш мозъка и сърцето, така че да правиш нещата по. Просто по. Давам пример. Ставам, отивам на работа, прибирам се, седя на дивана, заспивам. Ставам, отивам на работа. Не е креативен живот. Ставам, отивам на работа, работя, комуникирам си с хората, мислим разни неща, имам някакви идеи, спорим, караме се, пробваме това, пробваме онова, не става. Интересуваме се от различни теми, разнообразяваме си времето. Според мен това е креативен живот. Просто някакъв вид експресия, разнообразие. Mm-hmm. Които ти сам си вкарваш в живота. Да. Да. За да са нещата по. Да, просто по. Правете нещата по. Сподели... Не ли, това беше последния въпрос? Да, това беше последния въпрос. Не, кажи си. Не, няма. Край. Това беше. Благодаря ти много, че участва в този подкаст. Всички, които слушаха, отдолу си има линкове към твоите профили. Хора, може да последвате, говоря навсякъде, където ви е интересно. За тия от вас, които са фенове на Глория и са слушали до сега, супер много ви благодаря, че сте отдели време и на този креативен подкаст. И не забравяйте, това няма казвам вече, защото никой не му пука човек. Какво да коментират и да лайкват и да споделят и бла-бла-бла. Е, питай въпрос хората. Те, ако иска да кажеш нещо, го кажат така или иначе, без да им казваш, коментирай. Знаеш колко съм лицемерна, аз го показвам това на края на моите видеа. Така ли? Да. Кое? А, да коментират и да лайкват. Ако видеото ви е харесало, дайте по един палец нагоре. Ако имате някакви въпроси, оставете ги като коментар отдолу. Ама да, защото е важно, разбираш ли. Абонирайте се за канала, това е всичко. Чао. Да. Ето, послушайте Глория. Кот аз казах. Кот чака. И в Patreon. Пари. Спонсори. Тия неща ме интересуват мен. Това беше.